Здравейте хора, KXX, JJ Pro XX. Днес ще играем трети епизод на Гарио. С малко и мой приятел съм да се абонира, ще имам 4 абоната. И ако съберем над 100 абоната, ще правя giveaway с Heaven Bull, познавам го. Не с Heaven Bull, аз пах Heaven Bull. Един хей бул. Хей гол запише да е мой приятел. И аз ще се завърна, когато направя 60 точки. И хора, вече съм 60 точки, казах. Но тут са 70 съм, да, бъркал съм се. И сега да видим на кое място съм. Италия е на първо място от мен. Ти има на трето, мед. Аз съм на 50-то место хора. И тъм тук да бегам от нека, пати огромния. Next. Селима. Аз съм на 45 място хора. И то малко да повисявам. И съм 130 точка, хора. За тебе има. Хора, чакайте сега да пиша България. Ще пиша без име да видя дали колко. Хора, станах на 100 точки, но ме изядоха. Пуснах три пак. Не меш. Но ми по първо място е Унамейт, на трето от 9127. Той ми е приятел. Трябва да му то Хора, този клип ще е към 8 минути. Това. Ще се пиша. Пакистан. Хакер. Четвърто място. Не към ще имат хакер. Ще съм по-малкия. Тим равно тим. Свобода. Тим равно тим. Скюша. Так, туалетно. Виждате какъв голям станах. И ме изядоха.
Скоро ще се завърна по-гласно. Подробно. Аз не съм от Италия, от България. Вече съм 160 точки. Стана голямо. Не говори, защото снимам клип. Бах ти огромния. Сега си пише името. Хора ще спъкли по-за малко и ще дойде пак. И хора прекъснаха ме за малко и сега пак ще играем XXDJ Pro, се пише аз. И контурнахме Unonet, без име означава Unonet на Гарио. Ако някой не знае, и ще се върна весена на хора, сега ще играем на Into the Dead. Следващия клип ще играем на Into the Dead и това от мен. Чао!